Аз съм Иво от Friends Vlog и тук с мен е Любо. Здравейте от мен. И да, решихме да почнем много да снимаме. Както може би сте видяли вчерашния влог, отиваме на море. От 25 до 4 юли ще качвам влоговете. И после може би ще качвам още някакви влогове, не знам. Може да не се чува много добре, понеже в момента пътуваме наистина. Както каза и от вас, 10 дена, в които ние ще бъдем на лятна почивка. Ето тук виждате един циганин, може би. Да, в момента... Гери? Това е... му се бъде. Да. И ще се свържем, когато стигнем до Ихтиман. Много близо кадър. Да. И да. Чао. Чао. Тук. Хора, виждате София тук малко. Да, Цариградско. Цариградско шосе. Ще ти си го видиш такива. И да, хора, това ще бъде крана. Ще бъде края на този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, споделете го в някоя социална мрежа. Също така да се абонирате. И също така може да коментирате видео какво мислите и да праснете един лайк. И да, хора, аз бях Иво от Friends Vlogs. Тук с мен беше Любо. И да, чао. Чао.